Към останалите теми, служители на Агенцията социално подпомагане излязоха на протест пред Министерството на труда и социалната политика. Те не са доволни от възнагражденията си и настояват за увеличение. Демонстрацията ще продължи един час. Тереза Кънчева е пред Министерството и ще ни каже повече. Тереза, здравей! Здравейте! Служителите на агенцията настояват за увеличение на заплатите, тъй като в момента средната брутна заплата е около 1000 лева, което според тях е твърде недостатъчно. Именно това е причината за отлив на млади кадри от агенцията. Исканията им в момента са за увеличение от 15-20%, което според тях ще помогне да имат адекватно възнаграждение и също така те настояват то да бъде разпределено равномерно и справедливо. Но повече вижте. Предишното редовно правителство през пролетта увеличи заплатите с твърда сума. Специално социалните работници получиха по 200 лева бруто увеличение на заплатите, което е далеч под 30% увеличение, което ние искаме. Считаме за разумно към момента да се осигури ресурс за още минимум 15% или 20% при възможност, който ресурс да се разпредели отново по справедлив начин, да бъде насочен към колегите с най-ниски заплати. Изпълнителният директор на агенцията Веселин Кожухаров в момента разговаря с част от протестиращите, а като слезе тук при тях, заяви, че ги подкрепя и ще им помогне, за да бъдат удовлетворени исканията им. Благодарим ти, Тереза.